Какъв е смисълът на живота? Раждаме ли се с причина? Има ли смисъл нещо от това? И защо храната от боклука е далеч по-вкусна? Това бях аз, а после това бях аз. После се върнах като този маник. Много животи само за едно куче, но бързам като пале пред майка си. Да започнем от начало. За мен всичко започна с едно момче. Името му беше Итан. Моето име беше Бейли, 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 Бейли. Не! Хайде, напъни се, Бейли! Какво иска той от мен? Излизай! Излизай! Когато животът притиснеше Итан, аз знаех точно какво да правя. Готов? Готов съм. Дръж, Бейли! Играхме си с тази топка цял следобед. Итан беше щастлив. Понякога му трябваше малко побутване. Съжалявам, беше кучето, а не бях аз. Може би трябва да научиш кучето си на обноски. Прекарвахме всеки ден заедно. Да не се карат за храна, няма нищо вътре. Годините минаваха. Усещах, че времето ми ситане към края си. Добро момче, Бейли. Ще ми липсваш. И после се случи. Аз се върнах. Аз нямах... Аз съм момиче. Добро момиче, добро момиче! Аз имах нова мисия. Бях им нужен отново. И отново. И отново. Здравей! С всеки нов живот аз научавах нов урок. Срещали ли сме се преди? Къде намери това? Добре, готов? Дръж! Опитах да осмисля всички неща, които видях. Имаше ли смисъл това мое пътуване? И как се вписва беконът? Ако ви накарам да обичате някого, съм изпълнил мисията си. Итан, защо кучето винаги е с теб? Като заместител на гадже ли е и какво? Кучето ти се смее. Кучетата не се смеят. Това е смешно.